Кой е правилният ред? Човек, семейство, род или обратно? Род, семейство, човек? Дали съдбата предопределя или човек има възможност да взима самостоятелни решения и да подрежда живота си по свой избор и виждане? Настоящата книга е откровение. Тя е моята дълбока истина. Това са моите открития и разсъждения върху родовите задачи, върху смисъла на родовата работа, върху професията на родовия лечител, върху любовта, която ми изпълва, когато съм на работа. Аз съм съвършено различен човек от този, който бях през 2009-2010 година. Тогава стартира пътят ми в родовото изследване. Разбира се, идея нямах какво искам, какво ме очаква, докъде ще стигна, по какъв път ще вървя. Знам само, че всеки, който приемам за консултация и който седне пред мен в моя кабинет на така нареченият стол на откровението, ми става близък. В този кабинет са думите и сълзите на повече от 5000 човека, чути с дълбоко внимание от мен, запомнени, отекващи в ума и в сърцето ми.